Здравейте, приятели! Добре дошли в Майнкрафт оцеляване сезон 1, епизод 2. В днешното видео, както казах, че ще намерим факли, за да ни свети, да не е тъмно и също да си разширим базата. Да, пора бях забрал за това. Мисля да не идвам насам, защото може и да умра. Макар и че мисля да се кача на по-високо ниво, защото там мога да намеря факли. Понеже сме на ниско ниво, не мисля така. Добре. Когато видим, че става нощ, бързо трябва да спрем, както помните в миналото видео, какво стана. Да. Сега, не знам колко още. Мисля, че на ето такава дължина добре. Да. Добре, сега хора, сега идваме тук и точно такава дължина трябва. Вижте, намерихме. Добре. Ще ни трябва още. Мисля, ето тук хора, също не взема. Даже мисля да се кача още малко по-нависоко. Дано да стигна за една факла. Затова трябва да копаем. Да. Така. Оли, аз съм на 2% живот. Това е само 2 сърчета. Това не е добре. Пълна страна. Да, това е гадно. Тия гадни скирите. Ужасно така. Не мога да намерим още. Къде има? Мисля после да отида. Само да не стане нощ. Няма. Много жалко. Сега не знам колко трябва да копая надолу. Дано да не е кой знае колко много хора. На мен ми се скъса лопата пък. Хора, май ще отида и там долу. Аз имам ли друга лопата? Да. Имам 2 кирки. Стигна. Те сказали ми да копам долу нагоре. По-добре ще бъде. Но май много нагоре няма. Трябва да е някъде около средата. Предполагам. Защото сега като копая. Ето тук не става пък. Ето тук, както видяхте, бях намерил още от първия път. Хора, много ще ми трябва такова. Добре. Предполагам, че ето тук. На такова ниво че имам. Имам само едно въглища. Тук... Оле, хора, ето вижте, намерих. Трябва ето така. Добре, хора, аз намерих ето. Не знам, просто видях. Ето има още. Ура, станахме късметли, намерихме и още. И още има. И още. Това е много хубаво.
Това малко не ми мяза на въглища. Нищо. Добре, мисля, че късмата спря. Да. И тук има още два. Това ще е достатъчно за фермер. Тук има още... Ето това само ще взема и отивам да направя чеканери и да се разширявам базата. Трябва да направим също и нови кирки, ама метални и нови брадви, нови неща, защото както виждате много бавно ги чупим. Майко хора, тук има страшно много. После ще дойда. Сега ще се върна, за да го направя. И пак ще дойда. Само, че нашата база къде беше... Ето. Както виждате, съм го направил ето така отгоре да бъде хубаво. Врата трябва да направим. Но първо да направим свещи. Пръчки. Къде седяха свещите? Хора, май аз тъй като мисля, не мисля, че държа въглен. Не знам, много не мяза и мисля, че не съм така. Така, сега ще напиша. Не баш лампа, факла. Ето хора. Няма да взема много, за да има... За да си направим други неща отдолу. И вече успяхме. Имаме факли. Това е хубаво. Само се направя само една врата, че иначе много зле седи. За врата ми трябва дърво, но аз нямам дърво. Лошо. Ето тук ще сложа свещи. Да не се спалват и да ни идват. Добре, сега набързо трябва да взема дърва. Там е крипърт, а не ми харесва. С това трябва бързо да вземем. Трябва да си направим и храна. О, не, ето започва се. От това се боя, хора, да не стане пак. Ще се върна, когато вече съм се оправил и съм си оправил базата и когато трябва да построя врата, защото ме убиха. Окей. Хора, успяхме да се измъкна. Буквално, ето тук дойдоха, нападнаха, ма има, даже тук ще има следата стрела. Много зле беше положението. О май гад! Си не знам какво чудо стана, оживях. Така, сега. Сега трябва да се направим врата. Най-важното. Даже можем 6, но ми трябва една. Съм се направил 3. О, не. No! Стига. Хора, някаква вещица ме оцели. Махай се! О, не убивам. Добре, че служих на време вратата. Тя май... Ще легна да спа. Не ми дава. Много лоши хора. Нямаме брадва. Трябва сега да се направя нови оръжия. Така, сега. Меч. О, не, аз няма да имам закирка. И дърва нямам. Имам само мечове. За какво съм да гледам мечове?
като нямам килка. Много странно. Добре, поне имам факли. 9. Поне е нищо. Хора ще легна да спам, но ти трябва да го махна. Да, иначе не седи абсолютно никак добре. Не знам защо не мога да заспа, сигурно вратата ми. Супер, махнах и леглото. Много добре. Така. Ето, мисля да сложа ето тук леглото. Само, че трябва да дойда от тази страна. И перфектно е сега. Ще трябва да се добавим дърва. Ние имаме. Трябва да се направим пръчки, защото нямаме и това е проблема. Ето, добре. Сега като се направим пръчки, можем да се направим вече кирка. Така, брадва, кирка. Готово, да. Сега ще започнем да копаем. И сега започваме да копаем вече. Между другото, хора, когато сме с нова кирка, чакайте, аз защо сложих леглото след като сега ще направя място. Сега, ето. Трябва още малко да я разширим. Да. И да наберем малко дърва. Така. Сега. Ще сложим това легло, ще го махна, защото пречи. Сега. Хора, получава се за сега базата не толкова зле. Да, не е зле. Да го махнем ето това. Добре. Ама... Да. Сега ще отидем да наберем дърва. Ето тук ще го направя ето така да бъде. Да, не е зле. Хора, пак видях крипър. Не, няма да стане твоето. Не, няма да стане твоето. Не, няма да стане твоето смотан шибан крипър. Вещица мръсна, махай са. Убиха ма. Хора, нямам думи. Хора, вижте къде съм във водата. Моля, какво правя във водата? Хора, къщата ми, всичко, което съм направил, сега го няма. Не знам къде са. Направо... Не знам. Чакай малко, той е там. Досетих се, че са тука. Спомних си го. Или пък... Да, тук са. Да, ето тази вълна, дет най-добре се спомням. Сега, там има... Моля, той да не е подземен град. Хора, вижте, тук има дърва. Къде има дърва? Ами, това беше странно. Да. Все едно. Така. Сега. Да видим къде ни е базата. Май изгубих наистина. Хора, изгубих си. Не, ето. Добре. Сега. Да се вземем абсолютно всички нещенца, които изгубихме. Ето ги. Братви, мрадви, дето взехме. Значи как ги мразя тия, бе? Махай са, бе. Много мразя зомбите също вече. Досадни са абсолютно всички. Влизам базата. Сега. Ето тук ще го оправим само. Бъде по-хубаво. Така. Добре, получи се доста добре. Ето тук ще сложим още малко. Сме готови. Не. Сега, почти сме готови с видеоклипът. Ето тук само трябва да го махнем, но ще бъде в следващото видео. Ами това, хора, беше за днес. Разширихме си базата, оправихме си малко къщата, има фенери. Чакайте епизод 3 на Майнкрафт оцеляване сезон 1. Абонирайте се за Bella Win, за мен е Макс Долна Краун 18, също така се абонирайте за Мистер Краубой. И в трети епизод ще си направим вече малко по-удобно да не бъде и ще видите какво още ще направя. От мен, чао!